Сега следва любопитното от света на спорта с колегата от спортна редакция Петър Бакърджиев. Здравей, Пепи, много се радвам да те видя тази Добър ден. Сутрин. Аз не чак толкова много, защото опцията беше по това време да съм при Стас Цалова, за да карам най-накрая ски, защото имам чувство, че тези два дни са единствените възможни, днес и утре. Добре, да нищо, след обедна след това... емисия можеш да отидеш. Е, както и да е, няма да имам време след обедна, защото следва и централна емисия. Но като гледам прогнозата за времето на следващата седмица, препоръчвам на скиорите днес и утре, другата седмица, толкова топло, че пак няма да става. За ски. А иначе иска да те върна точно година назад. Не знам дали спомняш преди една година с какво се занимаваше целият спортен свят, включително и ние тук в студиото. Жужахме, бръмчахме един месец с Новак Джокович. Точно. Беше престъпника на света Новак Джокович. Обикаляше целият свят. Отново си е на върха. Гледай какво нещо е света, какво нещо са хората и как се променят нещата. Бързо забравяме и прощаваме. Кадри точно една година по-късно. Мелбърн парк, централния корт на... Там, където го арестуваха и не го пускаха да влезе в страната. Той танцува, там, играе хоро. Изгониха го с 3 годишна забрана да влезе в Австралия. Ето година по-късно. Изтече 3 години вече. Минаха. Което идва да каже, че първо балканците не сме толкова злопаметни, али? Защото той можеше да им сложи една балканска и повече да ни стъпи държавата. Той го умее това, но прости им. После можеше те да спазят обещанието си от 3 годишна забрана да влезе в Австралия. И всичко можеше да се случи. И година по-късно Джокович е там. Това са кадри от... Той вакцинира ли се всъщност или не се вакцинира? Не. Или просто вече няма и такива забрани? И няма да играе на най-силните турнири, които са след Австралия, тези в Съединените щати, които са след един месец, защото Съединените щати продължава да има изискване за вакцина. Така че ето го Джокович жив, здрав там в Австралия, радват му се. И стискаме палци на Григори, всички българи да играят добре на открито първенство. Стискаме палци на Григори. Виж само от преди ден пак с шоумена Джокович. Не, първо сещаш ли се Меси като свърши световното първенство, освен че спечели купата, се чуха и тези думи. Чуй. Un poco caliente por el final. Какво ме гледаш глупако? Да, помни ги тези думи. Холандец Вуд Верхорст. А сега виж Джокович в тази роля спрямо един аржентинец Диего Швахман. Аз не го чувам какво същото казва. Същото му казва. Мога да го чувам още на шкотч. Същото се говори на него. Същото му казва, това вече е шегички закачки преди началото на турнира. А като видях Меси, не знам дали тези дни четеш, че след като Роналдо счупи всички рекорди, Меси е на път да го надцака сега. Отново? Да, те постоянно се надцакват. Да. Вим, това няма край. И сега е на път Меси да отиде в Саудитска Арабия с още по-голям договор от този на Кристиано Роналдо. А вчера Роналдо пусти тренировката на Реал Мадрид. Това е Саудитска Арабия, където се играе турнира за купата на краля на Испания. Се играе в Саудитска Арабия. И утре ще играе Барселона и Реал Мадрид. Да. Така. И Кристиано Роналдо отиде да гледа тренировката на Реал, отбора, за който игра много години. А всъщност този мач Валери Генов утре ще го коментира заедно с моите колеги по BTV Action от 8:30 вечерта. Очакваме го с нетърпение. Ще бъде много хубаво, но парите не миришат, нали? Не миришат парите, очевидно е. А сега ще покажа малко кадри от място, на където ще живее Роналдо. Айде на нашите зрители да им се завият. Айде да видим. Преди 12 часа. Ето в този билдинг. Джорджина, която е вписана, не знам дали и това видя, вписана е като прислужница, защото тя не може да живее заедно с Кристиано Роналдо. Защото нямат брак. Защото нямат брак. И в документите за пребиваване пише Джорджина, там не знам си коя си, прислужница. Е, изключително ужасна история. Тя ще му сготви, сутрин ще му направи сандвич, здравословен. Сякаш е най-полъскана най-вероятно от това да бъде вписана като прислужница на мъжа си. Но ето, в подобни... Виж, Пепи, тя вероятно в живота и му е така. А, вероятно, ама сега, нали, защото... е любов. Е, така е, любов е, но тя е навсякъде с него. Ето, виж, е любов. Как. Това не е ли любов, според теб? Това прислуга и шейх ли е, според теб? Според мен не, е любов. Не, любов е, прав си. Накрая искам да ти разкажа една хубава история, в смисъл аз да ти я разкажа, аз да я презентирам на колегата Иван Иванов от спортна редакция, който не среща Стра Ангелова. Рангелова е най-младата спортистка, футболистка, дебютирала в професионален женски футбол. Тя е само на 10 години и вече играе в женски отбор на Севлиево Лейдис. Да, на 10 години играе в... Севлиево Лейдис. Защо така не погледаш? И аз се знаех, че в Севлиево Лейдис има силен отбор, но явно има. Явно има. Айде да гледаме. Да гледаме. Със своя труд Рая пише история в българския футбол. Едва на 10 прави своя дебют в женското първенство за отбора на Севлиево Лейдис. Не съм го очаквала. Малко ме беше страх, притеснявах се и след като минаха поне малко повече от 5 минути, свикнах. Бях учуден, честно казано, но когато треньорката им Йоана Джамбазова, за което съм и благодарен, ми каза, че иска да ѝ направи изненада за това, което е постигнала при по-долните гарнитури, и каза, че иска да ѝ направи така като подарък да
да играе 10-15 минути в женски футбол и аз останах стъписан, защото все пак тя е на 10 години. Въпреки, че е надраснала възрастта си и игрово, и мислене по всякакъв начин. Тренировки, трудолюбие и любов към футбола. Рецептата на 10-годишната Рая за бързото и развитие в света на спорта. Тренирам 5 тренировки с момчетата и 3 кросфит тренировки. Преморявам се, ама продължавам. Малката Рая има пред себе си ясна цел – да измине стъпките в футбола на Христо Стоичков. Мечта е да стана футболистка и да игра в Барселона. Какво смяташ, че ще ти е необходимо, за да го постигнеш? Да тренирам много често, да спазвам режим за хранене и за спане. Мисля, че има потенциала, щом се е видяли един път от чужбина, щом нейната треньорка я пуска за 7 години, 9 години, 10 години, погледнете и повече отгоре. Може би има потенциал, всичко си зависи от нея. Най-важното нещо е да запази любовта си към футбола и към спорта.